Добро утро и от нас. Вие сте 100% будни и днес ще ви предложим букет от теми, коментари, гости, които да ви усмихнат, замислят, ободряват и оцветяват деня. Може пак да си удариш главата. Това ми звучи като деца, които си им оставя просто един фулмастер и леген. И се буди нещо такова, да. Ами ние точно преди седмица ви разказвахме за инициативата. Аз тренирам тайкондо на корейското посолство. Аз добре се представи, главата ми, както виждате, още здрава. Националната спортна академия и Българската федерация по олимпийско тайкондо. На сайта на посолството са качени видеоуроци по тайкондо, а идеята е всеки, който желае да си заснеме клипче със свое изпълнение на някои от движенията Пунсе, показани там. Едно от изпълненията ще спечели първо място и, разбира се, награда, а от организаторите разбрахме, че клипчетата вече са започнали да валят към тях. Вижте, сега една дама, която доказва, че тайкондо за тайкондо възраст няма. Аз съм Емилия Панайотова и съм на 70 години. Ще ви покажа първо пунсе. Емилия, страхотна си. Браво. Много се радваме, че ние имаме, макар и малка заслуга, повече хора да се запалят по тайкондо и да поддържат добър физически тонус от вкъщи. Само аз много се моля, така хората, които се интересуват от това бойно изкуство, да не са гледали твоето участие в разговора. Хубаво. Или ако сте го гледали, да моля ви, никога не правете така като него. Не. Сега, ако ми позволиш... Какво трябваше да направя? Да, след този удар по тайкондо едва се сеща. Дай актуални новини. Да, продължаваме с други новини. Туристи ще могат да се гмуркат до потъналия Титаник, за да го разгледат или по-точно да разгледат това, което е останало от него. Защото до сега тази привилегия имаха само изследователи и учени, които не спират да търсят отговор на загадките около този митичен кораб. От новата година обаче останките ще бъдат достъпни и за туристи. Има само две условия обаче. Добра психическа и физическа форма и добра банкова сметка. Защо разбира се. Ами защото тя трябва да им позволи да покрият разходите по експедицията. А те възлизат на 104 000 евро. Сега да. Само 104 000 евро. Да, това е по информация от туроператора. Целта на компанията организатор е по-голям брой хора да могат да видят останките от този внушителен кораб, преди да изчезнат напълно поради корозия, морски течения и бактерии, разбира се. Компанията предлага дайвинг обучение на желаещите и естествено транспортиране до мястото. Почти 40 места вече са запазени за експедиции през пролетта и лятото на 2021 година. На първата експедиция през месец май ще има 9 туристи. Любен Дилов ще е един от тях. Предполагам. Но забележете, те ще бъдат придружени от 41 експерта, включително техници за подводни операции, биолози, че и археолози. Поли не си причиняват вече хората, само да ти кажа, за да избягат от сивото ежедневие. А тебе не ти ли е интересно да се гмурнеш до там? Абе да ти кажа, интересно ми е, ама не ми се плаща 104 000 евро. Абе ти като имаш 5 милиона, балхата ухапала, но както и да е. Понеже не съм блондинка, да. Така или иначе, новините днес са за козметика и гримове. Да. По време на интервю на въпрос на журналист за какво най-много се карат Джей Ло и Годаника Тит, певицата отговорила, че най-голям повод за раздори между тях е козметиката. Джей Ло и нейният Годаник Алекс Родригес, ето виждаме ги, виж колко са щастливи. Те се сгодиха през март миналата година, въпреки че са заедно доста, доста време. Двамата многократно са демонстрирали публично своята любов, седейки по имиджа, който създават те наистина са един за друг. Но ето, оказва се, че и в тяхното семейство има разногласия и спорове. Алекс Родригес често ползва тайничко нейната козметика, при която тя винаги забелязвала обаче този акт на действие, че е използвал малките така шишенци и тубички и започва с малки скандали. След това прерасват в големи скандали, но в крайна сметка виж колко са щастливи. Тук той предлага да, брак. Бе, да. И ужас нето папарашки. От кремовете на Дженифър Лопес обаче минавам към друга трема и това са гримовете на кралските особи. И сега вече, ако не съм блондинка, ще стана, казвам ти. В интернет бяха публикувани уникални архиви и много-много сладки кадри от преди 35 години, как малкият принц Уилям гримира принцеса Даяна.
В клипа, който виждаме сега, 3-годишният... Как е потупва с пудра, гледай го. Да. Душичката е. 3-годишният Уилям нежно потупва, да, лицето на майка си с пудра. Ами тя, така, покойната принцеса отново е обект на засилен интерес, благодарение на последния сезон на сериала «Короната», където нейната личност е вплетена в доста сцени, проследяващи отношенията и с принц Чарлз, и сложните отношения с останалата част от семейството. Кралското британско семейство обаче е така възмутено от четвъртия сезон, защото те твърдят, че всичко в историята не е вярно, фалшиво, а създатели на филма ги контрират, че това все пак е художествен продукт и са подходили творчески, че не са длъжни да спазват дословно историческата истина. Mm-hmm. При нас обаче днес ще чуете и ще видите истината и само истината. Ето каква е тя днес. Днес в 100% будни ще видите. Водещият на Култура БГ Дими Стоянович в цял ръст пред водещите на 100% будни. Как да победим чувството за вина? Или защо все повече хора се сблъскват с вината, че са заразили близък с COVID-19? Разговор с психотерапевта Детелина Стаменова. В световния ден на чая, нутриционистът Весела Ламбер ще ни покаже как да се приготвим ароматен индийски чай масала. Кои са новите бебета във Варненския зоопарк? Репортаж на Силвия Русанова от Варна. Офисът срещу хоум офисът. Тема с продължение. Дигиталните трансформации, които претърпяват офисите и как собствениците на бизнес-гради се справят с кризата на опустелите офиси. Певицата Сандра Петрова, която пее и носи радост на възрастни хора по домовете. Останете 100% будни! Очакваме нашият колега Дими Стоянович малко по-късно при нас. Разбираемо, в този час няма как да го видим, защото той не обича да става рано. Но сега ще обърнем внимание на нещо, за което не се говори или поне не се говори открито. Вината, която изпитваме, когато си мислим, че сме заразили свой близък с COVID-19. Сега тук ключовото изречение е, когато си мислим, че сме виновни, а не виновни, защото в повечето случаи става въпрос за онзи много тънък момент, когато масовата психоза се трансформира в лична такава и се превърне наистина в параноя и най-накрая чувство за вина. По тази тема при нас е психотерапевтът Детелина Стаменова. Здравейте! Здравейте. Сега, много виновни ли сме наистина, ако сме заразили някой с COVID? Ако не сме спазвали всички мерки или по-голямата част от мерките, които са предписани, не бихме могли, защото това все пак е една вирусна инфекция, която се разпространява през въздуха. Ако нямаше въздух, нямаше да се разпространи. И заради това личната отговорност е много важна. А хората, които са свръхотговорни, на тях им е най-трудно да се справят с тази вина. Всъщност говорим за тях. Всъщност говорим за хората, които... чието близки с тежки осложнения след COVID. Ама ние не си говорим някакви измислени неща, нали? Не, доколкото знаем, с вас са се свързвали хора, да, говорили са за това и действително вината е огромна, която се изпитва. То вината не е на килограми, по принцип. И заради това вината е тежка тогава, когато видиш как някой близък страда, влезе в болница или... Не дай се Боже, го изгубиш. Да, това е част от тази пандемия. Освен това има и нещо друго. Свърхотговорните и понякога при по-младите тинейджери и малко по-големи има един страх за това, че те биха преживели по-леко и биха били преносители. Затова е важно и как говорим с децата и да не им насаждаме излишна вина за това, че на тях може нищо да им се случи, обаче на баба и дядо може да им се случи нещо по-тежко. Мисля, че и този проблем се яви. Така, напоследък започнахме да слушаме как всъщност децата са просто като връбци, те са преносители. Така, уж шеговито, но всъщност им се насажда чувство за вина. От сега, при тях какви могат да бъдат последствията? Могат при някой от тях да се премине в едно непрекъснато, една, наричаме го токсична вина. Има една вина, която щупа чашата и ще се почувствам виновна, че не съм била внимателна. Докато ако аз само заради това, че съм малък и съм преносител, живея с идеята, че мога да съм виновен,
това в бъдеще може да се прояви в много други моменти. Под формата на едно такова тихичко шумче в ушите, нещо не се чувствам достатъчно добре, може да навредя на някой друг, което всъщност е онази страна на пандемията, за която психолозите и психотерапевтите говорим. Тази, която ще се прояви по-късно и няма физически осложнения, а е чисто психична. И затова комуникирането на чувството за вина, което е в хората, които са се заразили, те имат един момент, в който съобщават на близките си, че са заразени. Той е много тежък понякога, на тези, с които са били контактни. Защото въпреки, че повечето, които са се заразили, нямат вина. Ама какво говорите? Ние това с Стефан си го изпитахме на гърба. Да. Колеги, които така или иначе бяха заразени, в крайна сметка, това е вирусът, нали? Но изпитахме го на гърба си, когато ти кажат, започва в нас притеснението да нараства и нараства, след това отиваме на тест, след това чакаме резултати. Този човек, който в крайна сметка е заразен, се чувства по някакъв начин виновен. Да. И когато се върна няколко пъти, така ни се извини за това, което ни е причинило, в крайна сметка няма защо. Няма за какво. Да, но... Понеже от една страна е рационалното ни разбиране, аз мога да се заразя във всеки един момент. Ние седим на дистанция, минем си ръцете, грижим се за здравето си, но въпреки всичко се появява емоционалното, а можех ли да направя повече? Можех ли да не излизам? Можех ли да не се качвам в асансьора, където може би някой е минал? И тук цялата тази поредица от мисли, която започва да цикли и да обзема съзнанието. И затова говоренето, че това е част от процеса, че това в момента е свързано с нашите лични изживявания, че не е хубаво да отделим кое е реалността и кое е свръхмисленето, би могло да помогне на една част от хората да припознаят кое е тяхното, къде е тяхната роля в живота в момента. И за да не се стига до едно патологизиране на това мислене, до вземането на почти цялото съзнание. Само наистина ли по-отговорните и по-уверените или по-осъзнатите хора изпитват това тежко чувство за вина? Да. Да. Значи колкото сме по-безотговорни, сега така малко профанизирам твърдението, толкова ни е по-леко на душата. Аз следя много литературата, свързана с психологическите влияния на COVID върху психиката. Има един български научен, който работи от години в щатите, Павел Благов, който има изследване, което е посветено на това, кои хора всъщност спазват мерките и кои не. И той в това изследване показва, че тези от тях, които са с по-малка емпатия, с по-високи нива на невротизъм, нарцисизъм и макиавелизъм, изобщо по-психопатния тип хора, те по-рядко се съобразяват с изискванията на здравните власти. Това би могло, според мен, да бъде отнесено и към чувството за вина, защото тогава, когато в нас има една грандиозност, едно усещане за егоцентричност, тогава ние не бихме могли да припознаем вината за заразяването като лична. Добре, как ли се чувства тогава нулевият пациент? Се чува. Да, виж колко хубав въпрос. Аз съм си мислила, но тук има нещо, което... Това е културна особеност. Ние не можем да му влезем в обувките, доколкото в нашата култура се яде коприва, не прилипи, например. Тъй като в Азия храненето с насекоми е нещо характерно заради по-високото им протеиново съдържание, изобщо необичайната храна е част от така както се хранят те. Едва ли би могло да има това чувство за вина, още повече, че най-вероятно е направено от желание да обядваш, а не за да провалиш живота на всички през 20-та година. И затова не мисля, че той има някакво особено усещане. Просто... Вие много добре описахте типажът или типажите хора, които изпитват чувство за вина. Обаче да се спреми на друго, което също е немаловажно. Как трябва да се реагира? Какво могат да направят тези хора? Какво могат да направят близките им? Близките винаги реагират в първи момент спрямо собствената си личност и това
колко ги е страх, тях в момента, от какво най-много ги е страх. Това, което човек би могъл да направи, е да премине през процеса на казването как се чувства, както вашият колега е споделил и се е извинил за направеното. Но големия въпрос е, вие знаехте ли, че сте заразен, когато се срещахте с тези хора? Защото човек няма как да противодейства срещу неща, които не знае. Ако вътрешно не е имал информацията, няма как да се чувства вина. Тя е малко следварителна вина. И поддържането на тази реалност, какво се е случило, как е била линията на времето, е онова, което може да ни задържи в отговорността, но не във вината, да кажем. Разсъждавам през цялото време, кога и как е добрия момент да сложим край на това, или въобще можем ли да сложим край, или пък, например, има хора, които наистина се чувстват за чувство за вина. Да. То не може да е вечно и не би трябвало да е вечно. Мисля, че това може да допринесе за все по-голяма лична катастрофа, но има и една друга група хора, които, например, се чувстват виновни за това, че така косвено са допринесли за някой, например, покана за ресторант или така нататък. Тогава има две страни. Когато е било възможно, разбира се. Да, тези, които са поканили, тези, които са приели поканата. Не, да не е. То е не е едностранно. Просто. Да, отиваме незаразени хора, да кажем, още като беше възможно. И по някакъв друг начин, по пътя към този ресторант, друг се е заразил. Ето това е косвена, така, косвена вина се поема по някакъв начин. Ако не го бях поканил, той нямаше да. Ето, какво би станало ако? Сега, това не е свързано толкова с COVID-а, колкото с личностни характеристики, които следва да бъдат изследвани, какво се е случило в детството на този човек, за да мисли с толкова хода назад и напред. И тогава, когато сме в капана и в клопката на подобно мислене, аз бих препоръчала, има както колеги, които работят с заразени през различни дистанционни форми, така и за тези, които не могат да си позволят, има няколко платформи за безплатно консултиране, за да може да се, да се установи къде е корена на подобно отношение към живота въобще, защото ако не беше COVID, можеше да бъде скарлатината или каквото и да било друго вирусно заболяване. Просто темата е твърде голяма в момента и по този начин тези натрупани в годините личностни характеристики, които водят до този тип мислене, се отприщват, както и параноята, на която сме свидетели. Сега тя има една много благотворна почва. Целта, според мен, в момента на по-голяма част от професионалистите в областта на психичното здраве е тези, които се обръщат към нас, да успяват да поддържат едно говорене по темата и за своите чувства, така че те да не се затлачат, да не останат затворени в тежките си преживявания, защото до година се очаква, че може би към след средата на 21-а година ще видим тази тревожност, която се натрупва в момента, да избухва под различни форми, от панически атаки до обсесивно-компулсивно разстройство, защото просто има много, много страх на събран. COVID-психология. Да, COVID-психология. Вече ще имаме нов раздел. Да, определено. Аз мисля, че това ще бъде голяма тема за професионалистите в нашата област дълго време. Защото за разлика от предишните пандемии, сега сме предишната голяма пандемия, 20-та година и след наблюденията от случилото се с SARS в Канада. Всъщност, ние имаме натрупани данни, но сега са засегнати буквално милиарди хора. Добре, а пък нормално ли е да не изпитваме пък никаква вина? Освен ако не сме наистина психопати, което няма как да знаем. Според мен една част от психопатите го знаят. Но не мисля, че нормално е да имаме едно усещане за къде сгреших и е нормално то да отмине при проверката на реалността, какво е моето участие. Но да не изпитаме изобщо вина е по-скоро белег за някакъв проблем. За липсата на емпатия. Разбрах от вашия разговор е непрекъснато да се държим за реалността в една или в друга ситуация. Да. За да нямаме така големи отклонения в един или в другия полюс.
Сега реалността е също така и чувствам се притеснен. Реалността е страх ме. Реалността не е само хубави усещания. Реалността означава да следим знаците около нас и хората около нас къде са също. Защото ако изпаднем твърде в самосъжалително или твърде при повдигнато настроение, а никой около нас не е също, може би има някакъв проблем. Реалността не е задължително да бъде хубава. И страха е едно адаптивно умение, което е безкрайно полезно в момента за оцеляването ни като човешки вид. Да, ако не беше страха, да сме свършили в лъвовете отдавна, така че хубаво е да имаме това чувство, но да не позволяваме какво да ни превземе. Благодарим ви. Има едно нещо, Мария, което много така притеснява повечето хора. Е така едно нещо, като те загриза отвътре. Не, че се огризение на съвестта. Да те огризва през цялото време. Ами ако не беше така. Ох, ами ако не беше. Ох, ядния, горката тя. Нали? То не върши работа. Никога не върши работа и не е помагал. Ами тя ситуацията си е достатъчно сложна. Така е. Много ви благодарим за това участие. Днес е Световния ден на чая, между другото. И те англичаните имат една много хубава поговорка за това. Ако сте депресирани, чая ще ви развесели. Ако сте развълнувани, чая ще ви успокои. Знаеш ли продължението? Ако ви е студено, ще ви стопли, ако ти е топло, ще разходи. Не, не случайно казах, че днес е Световният ден на чай. В негова чест сме приготвили един много любопитен материал. Вижте го сега. А чай? Има. На днешния ден от 2005 година насам, страните производителки на чай отбелязват Международния ден на чая. Целта на този ден е да се привлече вниманието на обществото към проблемите, свързани с производството на чай и неговата търговия. Основният страх на производителите на чай е все по-агресивната политика на големите корпорации, които изкупуват суровината на много ниска цена. Освен икономическа, инициативата има и своя социална цел – популяризирането на чая като напитка. Изборът на датата не е случайен. На 15 декември е приета Световната декларация за правата на работниците в чайната индустрия, а на 16 декември 1773 година в Бостън американските колонисти изхвърлят в морето голямо количество спресован английски чай. Акцията остава известна в историята като Бостънското чаяно парти и слага началото на борбата за независимост на Съединените щати. Най-широка популярност и признание на инициативата има в Индия и Шри-Ланка, където се организират специални събития за отбелязване на деня. Другите държави, в които се празнува, са Бангладеш, Непал, Виетнам, Индонезия, Кения, Малайзия, Уганда и Танзания. В различните страни чаят се консумира по-различно, отколкото ние в България сме свикнали. В Шри-Ланка предпочитат ароматизирания чай. Обикновено изборът е между вкусна шоколад, манго, вишна, малина или ягода. В Тибет добавят мляко от тибетски як, сол, масло и дори запържено брашно. В Бирма правят салата от листата на чайното дърво. Най-странен е начинът на приготвяне на чайните листа в Монголия. Там той се вари с ориз, месо, пелмени и разтопена овча мазнина. В Япония има цяла специална чайна церемония, която всяко момиче трябва да научи. Обучението трае 3 години, като момичето получава различни майсторски степени. В Русия за сваряването на чая се използват специални самовари, които присъстват във всеки дом. Към готовата напитка добавят мед, плодово сладко или захар. Как се приготвя и консумира индийския чай масала, ще ви покажем сега от студиото на 100% будни. Я мини сега насам. За да тук съм при близо. Нас сега е нутриционистът Весела Ламбер. Здравей. Тя е много добра познайница на Стефан. С нея той правеше кимчи. Само ти кажа, че кимчето гръмна. Не е спряло да говори за това. Защото кимчи Весела. Качихме го горе в редакцията, където има парно. То кипна за нула време. Ама за нула време. Между другото, изядено беше. А пък аз си направих го вкъщи и в момента е на балкона. Чакам го да втаса. Много се радвам, че е така. Съм ви вдъхновила. Да спра малко ферментацията. Добре, искаш ли към потвора да се преместиш? Може да ти пробваме чувствителността на ръката. Само да ви кажа, че той е врял, не си правете шеги с мене. Той наистина е топъл. Много се зарадохме на този котлон, между другото, защото си я
абсолютна антика. Да. Но на него пък ще направим чай. Масао. Всъщност Весела е тук именно на този ден, световния ден на чая, за да си приготвим един здравословен, много ароматен хималайски чай. Само че ти ще ни обясниш какво точно ще първо правим. Първо да кажем какво имаме тук. Виждаме прясно мляко. За тези, които не знаят, в този чай има такива неща. Аз обичам предизвикателствата и така се чудих как да го представя това прясно мляко. То е кравешко. То е абсолютно кравешко, пълномаслено, както ние не знаем. Ние такива неща тук. Това е отвратително. В Тибет обаче пият мляко от яйца. Ами, така, аз тествах няколко пъти рецептата вкъщи. Традиционната рецепта всъщност се прави с различен микс от подправки. Масала чай. Масала означава микс от подправки, т.е. произхода на чая от Индия. Където и да отидем в Индия... Масала, не? Масала? Масала. Аз добре. Масала. Всъщност, количеството на подправките и съотношението, както и точно какви подправки ще сложим, варира в различните региони. Няма точна рецепта. Знаете ли, много ми е силно на мен като аромат. Да. Много е колко силно. Колко се слага? Ми слага се. Доста се слага. Всъщност идеята на тези подправки е, тъй като повечето от тях имат загряващ ефект, наистина да направят още по-освен, че чая е топла напитка, наистина да загреят тялото. Виждам черен пипер, виждам листа от семена от кориандър, карамфил. Ако е, да, карамфил е. Точно така. Кардамон. Много любима моя подправка и тези малки кури. Това са канела, както изглежда по принцип, не както ние си я знаем тук за декорация, истинска канела. Една фалшива, да. И разбира се, джинджифил, а тук е самият чай. Който, тук е самият чай, който е... Черен, ами черен и бял, това е смес от черен и бял чай моят. Иначе... Чакай да питаме, не знаем какво ще правим. Сега ви давам задачите веднага. Може да те разпредели. Искам само за млякото да кажа, защото знам, че тук сме загубили половината хора сега, които не пият мляко. Оригиналната рецепта наистина е с краве мляко. И освен, че просто правим чай и това изглежда много лесно. Ако чай не е, ако млякото не е пълномаслено, т.е. ако някой, например, използва дома все още нискомаслени млека, няма да се получи. Така че това е много важен компонент. А това е важно, защото всъщност маслото и маслеността дава сила. Да, хората слагат и масло и сол в чая. Все пак имайте предвид, че тази рецепта датира от доста отдавна, когато млякото не е било така натемосено, както да. В момента. И наистина идва от крави, които са били свободно пасящи. Има вариации с растителни, веднага казвам. За тях ще спомена малко по-късно, защото се прави по различен начин. Самата процедура е по различен начин. А, сега трябва да сложиш или Смайте, вече имаш толкова вода? Започваме с водата. С аз беля от джинджифила. Ами не го белиме, направо го настъргваме. Добре. Така. На едро, ми може и на едро и на дребно. Аз чух като на дребно. Както аз си преценя. Аз ще ви оставя вас двете най-накрая. Пропорцията е 2 към 1 за водата. Тоест 2 чаши вода, 1 чаша мляко. Мляко. А, и млякото сега. Yeah. Не, млякото не сега. Ето как се развълнувах и се обърках. Да, да, гледам аз как тръгна. Ще да стане беля. Слагаме водата и Пречи слагаме подправките. Що ме гледаш така, като започна да стържа? Просто наблюдавам. Да не си срежеш пръстите. Които е хубаво да са в този вариант. Тоест, наистина, не само защото са красиви, така съм ги донесла тук, защото все пак тези аромати идват от маслата, които са в подправките. Искам ти кажа, че купим... кардамона, само да направя място да се вижда, кардамона го слагат в Близки изток, в кафето даже. Да, защото неутрализира вредните действия на кофеина. Така ли? Така казват. Просто е вкусно. 5-6 зранца кардамон, една лъжичка черен пипер. Аз съм готова с джинджифила. Още. Ти си мислиш. Една лъжичка карамфил. Вече започва да мириша на много на коледно. И малко кориандър. Семенца. Това той не мирише толкова гадно, колкото листата. Ще има хора, които много мразят кориандър. Аз съм супер фен. Аз съм готова с джинджифила. Още? 2 лъжички трябва да се получат. Ти наистина искаш да ми... Абе, ще ти е по-лесно, ако най-драго режеш. Значи, няма това е втората тайна. Да ти се слира тук между зъбите. Млякото, второто много важно нещо е да не хабиме така търпение с подправките и наистина да сме щедри. Аз съм готова иначе, с джинджифила. Получи... Добре, това вече става. Ще се получи един... Искаш аз малко да попресовам. Малко по-будкав чай. Тук се усеща веднага както хаят подправките, когато сме ги стрили. Приготвянето на чая е ритуал. Значи няма бърза работа в това нещо. Знам, че тук сме с ограничено време. Не, ние сме време, все пак обаче... с някакво телевизионно време. Реалността тече по друг начин тук, но... Когато човек го приготвя вкъщи, наистина това е ритуал и е хубаво да се вземе достатъчно време. Мисля, че стига. Не е нужно да е супер наситно. Слагаме го във водата. Така, рецептата между другото минава. Аз мога си някакъв ритуал да врътна. Шугувам се вече, това е лигия.
Пускам директно. Пускаме директно. Джинджифила кога? Слагаме джинджифила. Чакай, аз... Да, заповядай. Аз съм си го стъргала, аз ще си го сложа. И слагаме 4... Що високо, бе? Що? Ми пляка! Как се слага джинджифил? От ниско. От 30 см, примерно. Ами, гореща е водата. Като изплёка по окото, ще видиш. Тук като с малките деца трябва да се обяснява. Така. Слагаме черният чай. 4 Чакай сега. Лъжички. Ето го тук. Ама той е какъв? Той е индийски. Случай. И не точно. Да. Но по принцип има дори, ако има достатъчно много клипчета в интернет, по някой наистина много се интересува, в които се описва точно откъде е най-добре да е чая. Отвора. Все пак на световния ден на чая трябва да кажем, че... А имаме ли салфетки? Е хубаво чая да се отглежда по устойчив начин и това не се случва навсякъде така. То го бъркам ли? Ами той по принцип, когато заври, но може. Ако това е част от ритуала... Нищо не искате да направя аз. Що така слагаш джинджифила? Ето, слагаме чая. Да. Хайде го защипваме. Защипваме. Само малко е така. Така. Ще го разпръсна. Това, което сега трябва да се случи е чая ни да заври. Да шупне. Да шупне. В момента, в който това се случи, надяваме се скоро, подправките започват още повече да отделят от своите... 85. Точно. Щото го търпа, следващото вече ще направим. Може да си направим тук. Може да си направим по една инхалация междувременно. Така. Може би междувременно за тези, които ще го правят с растително мляко. Това, проблема с растителното мляко е, че няма същото съдържание на мазнина вътре. Тоест, когато ние сложим във врящата вода млякото, се случва една много грозна картинка и се получават едни парцали. Тоест, не става хомогено и мазно и както трябва да бъде. Е, може да сложат масло. Ами това ще не става, той се разделя. Просто самите протеини вътре се от растителните се разделят. Ами това сега ще кипне всеки момент. И слагаме млякото и меда най-накрая. Растителното мляко трябва да се слага много малко, след като вече всичко това е готово. Просто вече накрая в чашата растително мляко малко по малко, за да може да не се образуват парцали. Ще направя парцали. Меда не си губи. Канела сложихме ли? Може ли малко канела вътре? Канела слагахме ли тук? Не сме слагали. Не. Аз слагаме канела. Стъргах джинджифил, не съм те наблюдавала какво се правил. Много интересно, защото подправките, които се използват, всъщност чая има такова реноме. Именно заради подправките, не заради млякото, защото всички тези подправки стимулират първо храносмилането, ясно кориандър, джинджифил, успокояват, противовъзпалителни са. Кориандъра също така се използва и в кафето, в арабската кухня, например, и в тези култури. О, много обичам ориз с кардамон, който не е ял. Точно така. Канелата е едно вълшебно нещо. Може би сте чували за маслото от канела, което има наистина безброй много качества. Едно от които е, че увеличава полезните свойства на останалите билки и подправки. Всъщност навсякъде, където поставим малко канела, имаме още повече, активираме още повече от полезните вещества. Кога трябва и кога е добре да пием този чай? Сутрин, вечер? Той ободрява. Значи заради всички тези подправки той загрява и ободрява. Всъщност в Аюрведа да също вечер се използва. Да, не е за успокояване преди лягане. Дига капа дошата. Точно така. Правилно ли аз между другото го хвърлиха и така? Да. Капа е тази доша от Аюрведа, която всъщност е по... Хората, които са по-уютни, по-пасивни, по... Нали, да не да като мене вата, където кипи през цялото време нещо. За този тип хора е страхотно, защото наистина увеличава енергията. Повдига енергията. Това за време. Можем да сложим млякото. По принцип, може още маничко да го оставим, ако имаме време. Мисля, че да се получи хубав, наистина хубава маса. А къде го маслото? Ето, тръгва да ври. Ето тръгва да ври. В млякото. Слагам. Ами след маничко. Тръгна да ври. Нека да заври, за да се получи, защото иначе ще ни остане малко по... Бледен на цвят. На жаль, трябва няма хубаво да, да пуснат няма да ти даваме. Ти си много вата имаш в себе си. Много вата не става. А и много тропаш. Превъзбудена сутрин. Значи днеска такова тропане в това студио. Ти си малко по-така. Слагам ли вече? Слагаме вече. Ай, бавно. На малки глътки се запори така да шкем вечерба. Който е правил, знае. На тънка струйка. Как може да сравниш този хималайски чай? Не го сравняваме, само... Айде. Ан, цвай, драй, олеле, майко. Готово. Бъркай. Жестоко. Ето го. Не го прецакахме. Още малко на бавен огън. А кога слагаме меда? Меда, тъй като все пак е добре да имаме и от неговите витамини, полезни ще свойства, го сложим да най-накрая. Защото ако го сложим сега и заври, всъщност всичко това, което е полезно, край.
край. Не трябва да се нагряваме. Да, когато го пием в нормален чай, също така е добре леко да изчине. Виждат нашите зрители. Тук имаме черен пипер, кардамон, джинджифил. Ситно настърган. Аз обаче ще направя веднага един аюрведичен опит. Ще го тествам, само няма за да кажа. Няма да е сладък, но иначе би трябвало да първо е първо мирише страхотно. Да, наистина мирише страхотно. На вкус е доста неприятно. Но това е в момента, защото не сме му сложили мед. Вие какво си мислите? Аз ще ви казвам истина. Само едно нещо и променя нещата изцяло. Не чакай да пробвам. При втори опит как ще не е ли по-добре? Макар ще е гадно, това е най... Не, не, супер, аз много го харесвам. Просто в момента е гаден, защото не се... Странно вкус. Странно вкус има и леко люти. От джинджерила. Да, люти, той е много ароматен и наистина е... За мен е интересно. Абе, ви ми дайте една тенджера, аз до мусала. До Еверест ще стигна, към вече мусалин. Нека да сложим меда. Айде добре. Да сложим. Целия ли трябва да го блъскаме вече? Ето ти тази хубава. Толкова стига, да. Това е даже доста щедро. Ма да махнем тази тенджера. Аз съм щедър човек. Отвътре ми спайте, почвам да бъркам бавно. Така, сега ще сипям след малко в чашите. А ти като вещиците на Макбет направо, погледни. Хубаво е по принцип да остане на котлона известно време, без да завира и да кипва. Сега, когато използваме не толкова ритуален котлон, а този у дома, нещата ще станат доста по-бързо. Това е много ритуален, защото е древен. Ние древните тук неща ги имаме за... А, остана чудесен сега, нали? Пробай го. Дай ми. Близа ли е вече това? Ех, значи... Момент, уважаеми зрители. Сега имаш много мед. Сега вече е друга работа. Сега е друго, да. Трафа. А можем ли да малко речем, правим си толкова чай? Сега очевидно няма да можем да го изпием с една чашка. Остава ни по-голямо количество. Разбира се, след това може да се загрее, да, и да се изпие. Аз даже вкъщи приготвям по-голямо количество, когато се е захвана. Огромна тенджера, нали? По-голяма, ами поне два пъти толкова, по толкова, за да може да... Нали, дори използвам втора цетка тотално пестеливо и добавям допълнителни подправки. Много хубаво правиш, но това вечер не върви да се пие, нали? Ами не, вече вдига енергията. Може дори леко като диджестив всъщност да се пие. В индийската кухня се сервира след храна. След храна. Да. Жестоко. Уха. След храна. С млечице. Добре, Весе, можем ли да си го... Аз те попитах за хладилника, да си го пием като студен чай. Може, ако харесвате така, по този начин ви е по-приятен. Няма проблем за качество. Няма проблем за качество, просто е една от... Всъщност, функциите му е да загрее организма, така че когато е студен, е малко по-различен. Според мен няма да е чак всичко толкова. Всичко се усеща в същото време. Да, и въобще не е да сипем. Кардамон. Да, искаме. Аз съм ви донесла тези хубави чашки, не може така да не ги използваме. Брех, че... Осветени ли са? Осветени ли са по индийските там? Цетка. Ето и цетка. Момент. Няма да се... Добре, видях. Сипваме внимателно. Ето виж този чудесен разтвор от пълна с полезност и неприятен вид отвара. Тя изглежда много гадно, но това няма никакво значение, защото в крайна грешата целта е съвсем друга. Опс, последно. Ами гадно ли жаси обаче как стои сега? Въпрос на културно възприятие. Виж как стои. И чака, няма да ти дадем от този чай, не разбираш ли? Няма да се случи. Сега, момент, ще сложим тук нея цетка. Нищо. Добре. Мадам, за момченце червено, за момиченце добре. Зелено, за момиченце оранжево. Да. На здраве. На здраве. Ако се казва, кой приятел. Стига глупости, стига ли ти. Слушай си ракия вътре да пием. Тихо. Много хубаво мирише. Наистина, прекрасно. Я виж Весела как го пие. Отдолу се придържам. Моля ви. Всичко трябва да спазва. Аз ще го изпия като руснаците. Ръката отзад. Ей, аз се опарих. А кому ви каза да бързате? Чудесно се е получила, аз съм много доволна. Кому ви каза? Кой ви каза да бързате, госпожо? Оф, чакай. Жас, искаш ли малко от този топъл чай? Страшен. Аз обаче ми се сложа още леко мед, защото ми се струва, че една сладост няма да му дойде. Ами никакво точно това е. Всеки хареса чай по различен начин. Да, значи ако се вари по-дълго, дори по-добре може би да не се слага мед. Сега го сложихме на края и разчитаме на това, че не се е затоплил твърде много. Ако ще вариме по-дълго и слагаме захарта в началото, може да си се използва тръстикова захар, за да няма... Тръстикова е по-добре. Да. Сега, понеже казваш, ти втора цетка правиш, не можем ли с тези остатъци нещо друго добро да сторим? Айде, какво? Да натурим. Откъде я знам? Разбира се, в компоста на двора. Влизат чудесно. Сега е много студено за компост. Да, става си през цялата година. Аз също имам компост. Но да, аз ги запазвам и след това добавям просто още пресни и втория става даже още по-ароматен. Спрете този климатик, много ми е топло. Много ми е топло вече. Ами добре, феноменално беше сега. И аз искам да си турна един фест, да шипна едно наргиле, деца вика, да си седна на възглавнички, да оставя Мария да се оправя. Аз да, сякаш ти е за първи път аз да се оправям, нали? Много е лесно така. Ще се оправя.
и така нататък. Айде, е колеги, лесна музика, за да се разберем с него. Много е лесно така да кажа. Пипай. Чакай, това е чая, масала. Ето, вижте го. Да. Не мога да го хвана, защото е топъл все още. Ние само да кажем, че ще пуснем, между другото, рецептата в нашата фейсбук страница, 100% будни. Съставките видяхте как се прави. Ако не сте пък видели, може да го видите в официалната страница на Българска национална телевизия. Нарочно от Пикс да не можеш ти да пиеш. Да, чай. Видях. Много съм гадна. И затова се разконцентрирах сега. Много съжалявам. За сега, за мой ужас, продължавам с една бебешка тема. Да. То бързам да се успокоя, Мария. Да, не, защото не става въпрос за човешки бебета. Варненският зоопарк изпраща тази година с новородени обитатели бебетата, черни лебеди и бебе маймунка. А през годината се родиха и други нови жители на зоопарк. Силвия Русанова разказва за живота на тези нови малки обитатели там, в Варна, на морето. Да. Колкото и да ни се иска, нямаме никакъв шанс да влезем в пространството, отредено за черните лебеди. Причината е, че тези птици се борят ожесточено с крила и човки да не допускат нито хора, нито животни край себе си. Особено сега, когато имат отново свое потомство. Малките се развиват много добре. В момента доста крайните зима започва да надават на ръст. Те са с сиво пухче, което постепенно потъмнява и вече когато станат на 4-5 месеца и достигнат горе-долу размера на родителите, започват да пробиват всъщност истинските пера, които първите перца са леко кафеникави. Малко кафеви стоят лебедчетата и постепенно пуха отпадва. За разлика от заграденото пространство на лебедите, в клетката на малките лъвове за сега е по-безопасно да се влезе. И нашият екип им беше на гости и отнесе все пак по някоя захапка. Защо така? Защо? Не иска да пусне. Чакай, чакай, чакай. Това е Симба, по-добрия вариант на лъв, и Косара, която е много своенравна. Докато когато му се скарам и на Симба, той се свива и се прибира. Докато Косара си амбицира и още повече иска да ни да си играе. Всъщност, ето. Сега почна голямата игра за едната играчка. Да. Просто когато си харесат и двамата една играчка, и тогава става вече голямата игра. Но това са като дичица. Като дичица са. Да, все още. Това ли е любимата им игра, да си играят с плюшени играчки? Да, с плюшени играчки и също с... отскоро им давам и кокъл с месо, където също се упражняват да се хранят. Играта им е доста грубичка, както виждате, но... Все пак са лъвове. Все пак са лъвове, но когато им се скарам, спират да... Сърдят се, че им прекратявам играта, но разбираме се. Вече не са само на мляко. Отдавна. Да, отдавна са на месо. Давам им, продължавам да им давам по един път на обед мляко. Хранят се добре, надават по килограм и половина, два последно напоследък на седмица. Развиват се добре. Колко килограма са? Вече са към 22 килограма. Бързо качват. Месото се оказва влиянието. И това е ме забавлението. Играта е с играчките и аз всеки ден влизам по около половин час си играя с тях, защото си търсят човека и играта. Симба и Косара се родиха в зоопарка в Благоевград. Тяхната майка, чийто роден град е Варна, обаче не пожела да се грижи за тях, както и често се случва в природата. Още известно време ще можем да влизаме при тях, не знам до кога. Тежки са вече и трудно се удържат. Симба! Симба! Виж. Това сега Косара ли е? Това кой е? Това е Симба. Симба, който винаги ме напада. Той е по-рошав. Той е по-рошав, да. Със сигурност най-шумният обитател на зоопарка е ето този папагал, който през деня не спира да издава звуци. Варненският зоопарк продължава да работи и по време на карантината, като се спазят всички мерки за безопасност. А,
Миналия петък говорихме за бъдещето на офисите с Пламен Русев, който се занимава сега с недвижими имоти. А днес продължаваме темата с други двама гости. Таня Косева-Бошова, председател на Асоциацията на собствениците на бизнес Гради България, и Нина Проданова, изпълнителен директор на компания, която помага на организациите в тяхната дигитална трансформация. Здравейте и добре. Здравейте, добре дошли. Този път обаче фокусът на нашата дискусия, така да я наречем, ще бъде как собствениците на бизнес гради се справят в кризата на опустелите офиси, какви са дигиталните трансформации, които ще помогнат на бизнесите да се преструктурират и оцелеят. Радваме се, че сте тук, защото мислим, че ще отговорите така на много въпроси, които си задават доста хора. Между другото, в тази нелека за всички ситуация. Наблюдаваме ли в крайна сметка смърт на офисите и на офис пространствата? Не. Наблюдаваме обаче смърт на класическите офиси с отворени пространства и зараждането на новото поколение работни пространства. Което е? Какво представлява? Което е, новия бъдещият офис ще създава среда за съвместна работа. Хората ще го посещават, за да имат достъп до специализирана техника, например видеостудия, не като вашето, разбира се, но за да могат да осъществяват качествени и автентични хибридни срещи и комуникации. И също така, ние сме хора, ние имаме нужда да се виждаме физически с колегите си, така че офиса ще бъде мястото, в което ще можем да се срещаме от време на време и да удовлетворяваме тази наша нужда. Дали за да празнуваме нещо, което се е случило, някое постижение, или за някакво друго творческо взаимодействие. Сега, като общоприето е, или поне така в по-голямата част от света, да се казва, че офисът е душата, на която и да е голяма компания, корпорация и така нататък. И сега офисът, като го няма, къде е душата? Това, че офисът го няма, е абсолютно грешно изказване и предизвестената смърт на офисите е силно, силно преувеличена. Ситуацията, в която сме в момента, е кризисна и нашия разговор бих искала да го насочим към периода, след като свърши тази трудна за всички нас ситуация. Компаниите, особено големите компании, няма как да работят от къщи 100% от времето и за 100% от техния състав от хора. Колежката каза съвсем правилно, че една компания е сбор от хора, от идеи, от мисии. Нещо ги обединява тези хора. Те не са просто машинки, които правят нещо на компютрите си. Офис градите се обитават от високотехнологични компании много често, особено в нашия регион, в Източна Европа. Това са глобални компании, които растат и кризата всъщност не само, че ние им пречи, ами доста в голяма степен им помага да растат и да се развиват. Има и доста големи български компании, които са наематели в тези офис гради. Те не са освободили своите офиси. Да, всички в момента работят в къщи или голяма част от хората работят в къщи, но техните компютри, вещи, всички неща са им в офиса. Сървърите им са в офисите, ако не са в някой облак. Така че душата на компанията си продължава да... Да си бъде там. А трябва ли по някакъв начин да се промени модела и на управление на бизнес гради? Защото вие сте човек, който е председател на такава асоциация, на собствениците на бизнес сгради. Със сигурност сте коментирали ситуацията. Тази пандемия направи видими много тенденции, които от години се развиват в нашия сектор. Качествени офис гради, високи технологии в изграждането на тези сгради, системи, които предоставят чист въздух, които свеж въздух, вентилация и така нататък. Това са неща, които са азбучни за качествените офис гради. Всички компании, които търсят офиси, това е може би едно от най-важните неща, които изискват. Сега това стана просто публично, много ясно, много видимо. Работата от дистанция винаги е била част от работа на и начина, по който се организират международните компании и много голяма част от българските IT компании. Тоест, е нещо съвсем това стана, просто стана сега много видимо за всички компании от всички сектори. Добре, ако трябва да назначим все пак... Не навсякъде процесите спряха. Хората все пак намериха начин, бизнесът намери начин да работи, като водата. Тя си намира пукнатините.
Обаче, ето, разсъждаваме в една много хипотетична, но възможна ситуация. Някой си тръгва или бива уволнен, съкратен, каквото иде, но ние трябва да назначим нов човек. HR-ите не спят, ловците на глави също, те си намират човек. И сега обаче най-естественият процес, като си харесаме човека, да дойде да го интегрираме, да го запознаем. Това е това, това е онова. Сега какво? Ще си седне вкъщи на екранчето и ние ще му покажем какво. Как да интегрираме всъщност нов човек в компанията? Много е трудно. Но преди да мислим за това как да го интегрираме, трябва да помислим как ще намерим новите хора. И всъщност адаптирането на работата от всякъде и освобождаването на хората да решават кога да работят и откъде да работят, всъщност е много атрактивно за младите хора. Те го търсят. Освен това, ние си разширяваме възможностите за намиране и работа с хора, които не живеят в София, ако компанията се намира в София. По отношение на интегрирането, тук има много дълбоки проблеми, които са от преди COVID ситуацията. Много често се случва в компаниите нов човек седмици наред да не получава компютър, да не получава достъп до системите и още по-дълго време да трябва, за да може някой да му обърне внимание. Ние върху това трябва да работим и ако създадем хибриден начин на работа, то тогава няма значение. Така или иначе ще имаме физическо взаимодействие с този човек. Но трябва да се фокусираме върху това как всъщност работим с тези млади хора, които често стартират кариерата си. Аз мога да ви разкажа ние какво правим. Да, ще бъде много полезно. Всъщност с годините развихме практиката, в която да имаме много ясен път, по който да интегрираме новите хора. Той включва много компоненти, но есенцията е в това, че ние се стремим още от самото начало да ги поставим в различни ситуации и да им дадем възможност да работят с различни хора в компанията. Защото те по този начин не само, че усвояват практики и знания, но също така попиват ценностите и културата на компанията. А в това отношение компаниите много се различават. И е някакъв процес понякога на превъзпитание. Да. Между другото, ние много често сме си говорили, че в крайна сметка тази ситуация по някакъв начин донесе позитиви за това много бързо да се адаптираме, много бързо фирмите да намерят начин така или иначе да работим. Бездискаме, дори оптимизирахме някои процеси. А смятате ли, че в крайна сметка, когато всичко това приключи, всички се молим за това да е час по-скоро, но така или иначе ще дойде един такъв момент. Отново ще има завръщане към стария начин на работа. Отново офисите ще се напълнят. Няма стари нов начин на работа. Това, което преди малко говорихме, че тези тенденции, които сега виждаме в медиите, които се коментират и в социалните мрежи, и в това предаване, включително работата от дистанция, гъвковото работно време, различните начини, по които се правят офисите. Ако човек погледне офиса на една високотехнологична компания, включително в компанията България, той ще види, че те приличат на домове. Имат фитнес зали, имат зони за релакс, имат меки мебели, имат такива мебели като тези. Имат огромни зони за хапване, за обяд, за кафе. Имат кафе машини, има компании, които дори вино и биричка предлагат в диспенсери. Идеята на компаниите е заради конкуренцията, която имат за талант, за качествени хора, да направят мястото, работата, офиса, място, което е приятно и привлича хората. Аз мисля, че има прекалено голям фокус върху битовите удобства и върху дизайна, интериора на офисите. Хората имат нужда от други неща. И всъщност аз смятам, че трябва да се измести фокуса върху това как са конструирани екипите, как хората се организират и как взаимодействат. И вие сте права, ама социалните бенефити, всеки млад човек, като постъпва на работа, не първия. Първият въпрос е каква ще ми е заплатата. Вторият въпрос е какви социални бенефити имам. И ако, 100%. Ама аз това съм убеден, защото познавам такива. Аз казвам, какви социални бенефити, бе, сине? Ти тук си да изкарваш пари, така, чакай малко, искам да има това. Искам да ви кажа, че по някакъв път наистина натежава, ако някой има фитнес, а друг няма. Високата заплата в добре образованите млади хора в България е даденост. Те очакват знаят, и го получават и това 3000, е така. И конкуренцията е наистина доста сериозна. Така че това, което е невидимото, това, което е усещането и приятното чувство, като отидеш в една такава среда, правиш приятели, запознаваш се с други млади хора, правиш семейства. Да не забравяме, че социалните и неформални отношения са всъщност това, което държи една компания. Знаем, че една компания не може да се управлява само с заповеди и с нареждане. Тя е
жив организъм. Ако се върнем обаче към новият офис и това е нашия дом, в един момент ние, да ви кажа честно, притесняваме и другите членове на семейството. Това аз го изпитах, честно казано, когато ние двамата бяхме разделени. Една седмица аз бях вкъщи и се включвах онлайн. И всички ходиха на пръсти, да се съобразяваха с това да не влизат в кухнята, където съм аз. И наистина това е доста дискомфортно. Повечето хора изпитват това. Да, със сигурност хората изпитват трудности и ние трябва да ги признаем. Но нека да видим позитивните страни, защото всъщност с работата от вкъщи, която е новост за много хора, всъщност хората видяха колко по-фокусирани и производителни могат да бъдат, когато са в уюта, удобството и тишината. Дали питам аз? Много от тях казват, че работят доста по-дълго време, отколкото по принцип. Не, случайно картинката на 2020 ще бъде костюм до тук, а надолу боксерки. И се повярвайте. Но нека да, нека да си представим всъщност как изглеждат офисите, местата за индивидуална работа там. Те приличат в голяма степен на ферма от клетки, в които хората са забили носове в мониторите си, зад преградите на бюрата си, сложили са слушалки. Влизаш в офиса, никой не те поздравява, никой не забелязва, че си там. За каква социална социална общуване работим? Това сме да кажа, не е вярно за всички компании. Това е вярно, такива, това е вярно за компании, които правят много специализирани обаждания и обслужват клиенти навсякъде по света, работят много-много тясна работа. Ако говорим за голяма част от наемателите в качествените офис сгради, са компании, които са високотехнологични и които правят много висока добавена стойност. Това са инженери, това са финансисти, това са хора, които обслужват високо интелектуален труд, извършват. Колежка говори за кол-центрове, които да, имат там се гони много голяма ефективност на разходите. Заплати, ефективност на работата, да, малко пространство, което имат възможност да ползват. Да, сигурно си има наистина различни гледни точки на това, но пък и много хора, освен така негативните последици от това, че си останаха вкъщи, много хора пък споделиха и позитивните, като казаха, ми аз мога да си работя от всякъде. Мога да отида на планината и там да си свърша работа. Част от хората, да. Част от времето. Няма как човек да работи абсолютно постоянно. Да, но иначе пък ако си в офис и ако така или иначе беше старата ситуация, това съвсем нямаше как да се случи. Това е решение на всяка компания. Да, сега стана много по-видимо и служителите така имат доста повече глас и понякога щете медийно дори. Така че голяма част от компаниите вече позволяват на своите служители. Те го правиха и преди, просто не беше толкова видимо в медиите. Един или два дни в седмица да работят вкъщи. Това им дава гъвкавост, но не мисля, че по-голям процент от това може да се работи ефективно дългосрочно. Така, първо, по отношение на това как са устроени офисите, аз изобщо не говорих за кол-центровете. Почти всички, да не кажа всички офиси са с отворени пространства и този ефект с слушалките и монитора го има абсолютно навсякъде. Това, което смятам, че ще се случи точно за работата от всякъде, хората за индивидуална работа да намират да имат избор и да намират разнообразието. Защо не, например, да започнем да използваме библиотеките и читалищата, които ни осигуряват фокус и тишина и няма да си пречим с останалите членове на семействата. Кафенета, офиси, които са споделени пространства за работа. Да. Няма никакъв смисъл да пътуваме един час в задръстване, за да седнем някъде да сложим слушалки и да четем да, мейли. Да, но някои хора казват, че са доста по-концентрирани, когато им се предоставя тази възможност, старата възможност. Да знаят, че от 9 до 5 са в офиса, това е тяхното пространство. И е за работа. И е за работа, да. Така, много е интересно това, че хората са различни в това отношение. Едните, като мен, например, предпочитат да интегрират работата и личния си живот и да създадат удобства в къщи. Други хора предпочитат да сложат много ясна граница. Ние трябва да отчитаме точно тези различия и да дадем гъвкавост и свобода на хората да избират. Това е решение на всяка компания и няма универсални решения, които да помагат на всички. И много зависи какво е нивото и компетенцията и позицията на един човек в една компания.
когато има екипи, е много важно те да са, да работят заедно. Дали има отворени пространства в офисите? Да, има, но те са обикновено организирани по екипи. Има много зали за срещи, за колаборация, ако използвам тази добра българска дума, за срещи, за почивки, за комуникация между служителите. Колаборация, да може да си я преведем директно като сътрудничество. То не е сложно. Или взаимодействие. Аз се чудя, обаче, например, каква иновация правят в модела собствениците на бизнес сгради? Напоследък или ще има ли така? Има хора, които казват, те абсолютно ще отпадне нуждата от създаването на бизнес сгради. Не смятам, че това е възможно, защото в крайна сметка Нина даваше примери за библиотеки, за кафенета. Това е абсолютно възможно и се случва, и ще се случва. Но ако говорим за големи компании, които имат 2, 3, 5, 10 хиляди служители, това няма как да стане с библиотеки и с кафенета. В световен мащаб, в офис пазара, от години се развива модела на гъвкавите коуъркинг, споделени пространства за работа. От години това се случва и в България също. Има няколко много добри оператори, които правят това. Това са компании, които предоставят възможност на различни компании, които не могат да планират лесно, дългосрочно своите нужди от офиси. Че и доста фрилансери, между другото. Абсолютно. Но истината е, че по-голяма част от клиентелата на тези компании са корпорации. Компании, които имат проект, който сега се сформира, трябва да започне да работи следващия месец. Те не могат да наемат 1000 квадратни метра е така веднага. Наемат част от тези площи, те са готови, оборудвани с много хубави и приятни зони за работа, за кафе, за почивка, лончерия. Свършва проекта, тръгват си. Това дава гъвкост и това дава един много добър мост между... Ние като инвеститори в недвижими имоти инвестираме огромни средства. Те са винаги финансирани с банкови кредити, които са дългосрочни и за нас е важно да има дългосрочна предвидимост. От друга страна, наемателите пък много бързо растат и не могат да планират растежа си. Слава Богу, при предишната финансова криза, при 10 години, говорихме за намаляване на разходи, за свиване на бизнес, за страх. Сега говорим за как да управляваме ръста и растежа на тези компании, което е все пак... Аз имам само една така наблюдение, което съм направил. Ходил съм по такива места, викали сме на срещи, когато това беше възможно да свършим така работа, да се работи с компаниите. Но това, което наистина ме владяваше, беше вечният сив мокет, и отвратителното бяло осветление. Е, къде си видяла такова хубаво и шара? Напротив. На две места точно. Къде пък толкова вече те дразни? Не мога да кажа компания. Да не извършиш работа. А тези хора пред 8 часа стоят там. Ми те най-вероятно вече въобще не го забелязват. Не, това смея да кажа, че не е вярно за новите модерни компании. От години се правят дори конкурси за дизайн на офиси. И за награди за красиви офиси, хубави шарени, подобно на това студио. И там вече играят много важна роля. Ама виждате ли, ето но... и ние сме тук да вършим работа, ама нас ни е шарено и приятно да бяхме. Сложили тук сиво, ще питам аз кой е раз. Това е част от начина, по който вие казахте по-рано, че когато човек избира къде да работи, гледа, разбира се, заплащането, гледа дали е близо офиса му до дома, дали му е удобно, дали губи време и разбира се колко е приятно вътре. Това е супер силен фактор за решаването на един служител къде да отиде да работи. Но това се променя. Това, което имаме хибридна работа наистина от много дълги години, от 50 години, има политики за работа от вкъщи. Но това беше изключение. Докато това, което сега ще се случи, е компаниите наистина да възприемат хибридния начин на работа. Но това изисква доста сериозна работа да бъде свършена. Защото в офисите не е важно само това да бъдат уютни и шарени, но да има техника. Например, подобно на вашето студио, не, в никакъв случай не е същото, но ние имаме нужда да създадем технически инструменти и софтуерни инструменти, в които отдалечените участници да не се чувстват второ качество участници, а по-скоро да имат наистина автентично преживяване. И аз мога да ви кажа, ние какво направихме по време на COVID сега. Напуснахме висок клас офис, в който бяхме в продължение на 10 години, защото още в април месец решихме, че този тип офис е мъртъв
и че трябва да мислим за новото работно пространство като една екосистема, която включва множество елементи, включително технологични инструменти, да, и софтуер. И направихме една проверка на съществуващите коворкинг пространства. Наистина, те са, част от тях са със страхотен интериор, но те не отразяват тази нова нужда от това ние да имаме подобни по-сложни технологични видеостудия. И всъщност това, което решихме да направим, едно такова ново поколение коуоркинг пространство, което ние планираме да използваме за, за хората в компанията в не повече от 20-25% от времето, и за това ще го споделяме. Много хубаво сте направили. Аз си представя, Мария, ако ние трябва да променим модела, просто аз и ти си стоим вкъщи, високотехнологични, и ще... Аз знаеш какво се... И кой ще ни контролира? Ми крещеше, между другото, преди включванията. Изтрий си камерата! Ужасно ти е свъчината! Изнервещо е. Изнервещо е, да. И затова аз с такъв интерес слушах и Нина, защото наистина трябва да мислим и върху това. Разбира се, зависи от типа работа. Аз се чуда как ще продължи живота от тук нататък, когато има менеджери, които си врат носа навсякъде и искат да контролират всичко. А сега, когато сме отдалечени или ще бъдем дълго време така, как ще упражнява този техен контрол? Думата може би не е контрол, ами е работа. Всеки един екип си има свой лидер. Формален, неформален. И там е най-трудната роля. През цялото време говорихме за служителите, за хората, които работят. Обаче важната част в една компания са също и самите управители или менеджери на средни нива. Те са гръбнака на компанията и те движат тая компания. А за тях всъщност работа става още по-трудна, не виждайки хората, ако дълго време не могат да общуват с тях реално. Добре, благодаря много за този разговор. Много беше интересно. Различни гледни точки чухме, да, поне две за бъдещето на офисите и компаниите. А сега продължаваме с един онлайн разговор, който проведохме миналата седмица, но поради брифинга на щаба не успяхме да ви го покажем по БНТ 1. А може името Мария Пеева да не ви е толкова познато, но със сигурност сте попадали на популярния блог Мама Нинджа. Тя Мария умее, не тази, не друга, аз. Умее да разказва забавни, увлекателни, необикновени истории. Тя е блогър, родител, човек с мнение, писател, преводач, а вижте и още какво сега. Само за секунди да те представя кратко. Ето тази жена, която виждате, умее да разказва много-много забавни, увлекателни и необикновени истории. Бе, не знам колко са необикновени. Мисля, че почти на всяка мама се случват, но ти пък наистина с огромен талант умееш много отлично да ги разказваш, а също време и владееш много голяма част от тези ситуации. За част от зрителите все пак да те представим. Мария Пеева, блогър, родител, човек с мнение, писател, преводач, шивач и предполагам... И майка Шива. Да. И всичко, което може да се каже. Здравей! Ако питаш, всички мами са такива нинджи, ти, Мария, си абсолютен пример за това. Аз съм нинджа. Също като теб, Мария, здравей! Добре дошла при нас. Видяхме, че и ти самата си добре очакваш коледните празници. И аз сега да видим. Как всички тези роли? Сега по-добре ли? Ми вкъщи имам трима ученици, които са онлайн. И може би за това връзката не е толкова добра. Ами изключи ги от училище за малко. Глупово предложение от моя страна. Не дей, в никакъв случай. Просто се надяваме да те чуваме добре, защото прекъсваше предния път. Да, надявам се сега да е по-добре. Сега излезе нова твоя книга. Разкажи ни за какво е тя. Интересно е, че писах по време на първата карантина и тогава това беше моето бягство. Тази книга беше моето бягство. Сега се оказва, че е бягство на читателите, защото те имат и поне за няколко часа излизат от тази настояща действителност в момента. Всъщност книжката е за едно пътуване, за едно пътешествие в Мадрид, по време на което едно много симпатично и нормално семейство се сблъсква с престъпници. И тя е кримка, обаче в същото време и забавна. Надявам се наистина да донесе малко щастие на хората през момент, когато им е трудно. А ти не се ли измори в цялото това време да споделяш свои истории, разбира се, къде ги украсяваш, къде те са абсолютно истински? Не се ли измори? Ами, не, за мен това е начин да си почивам. Всъщност, като стават всички тия щуроти от дома, ето в момента няма да ви показвам, обаче котката в момента е на масата, а кучето е гони. Покажи ни, ако можеш.
кучето и котката... Да, малко размазано, но така си представяме. Виждаме, че има някой на масата също, освен кучето ли беше там? И котката. Кучето е дебне. А пък междувременно най-малкият ми син се наложи да го подкупи, за да ми прави за това участие и му дадох 5 лева, за да отиде в спалнята. Защото предния път, като имах такова онлайн интервю, той стоеше до мен тук и обясняваше някакви неща, се намесваше постоянно. И за мен, като пише, това е начин просто да се спася и да се разсея и да ги видя от смешната страна нещата, които стават. Така че това си е моят начин да се справям с трудностите. Ако си успял да избягаш по някакъв начин, написвайки книгата, то пък блогът ти е една, направо си е сериозна медия, в която много родители май намират така истински, как да кажа, информация, която да им помогне с отглеждане, растежа, подрязването и поливането на децата. Да, има страшно много истории, кои забавни, кои по-тъжни на родители и всъщност много се радвам, че се получи от този блог едно такова място, на което хората намират приятели, намират истории, преживени, подобни на техните и мотивация, и вдъхновение. За мен това е нещо много ценно. Много си го обичам блога. За теб виждаме, че нещо се мърда. Дали е котката или сина ти, на който беше платила 5 лева да стои в спалнята? Той е в спалнята. Той за 5 лева, нали, е склонен да... направи. Не, това е котката. Просто не успях да ги изгоня всички от стаята. Съжалявам. Не е необходимо да гониш нищо, до нас наистина ни забавлява, защото така наистина разбираме какво е твоето ежедневие. Аз лично, като всеки мъж, разбира се, не мога да правя 5 неща едновременно. Аз съм като стар компютър, мога едно по едно. Ти си абсолютно дърво, искам да ти кажа. В момента, в който пишеш на телефона си, в момента, в който аз му говоря, нали разбираш какво се случва? Изчакай малко, моля те, трябва да си напиша съобщението. Това не е дърво, това просто съм стар компютър. Вие, жените, сте като наистина една малко по-напреднала компютърна компания, вършите мултитаск. Сега, аз като казах, че си родител, като казах, че си влогър, като казах, че си това, предполагам, че всичките тези дейности в един момент трябва да бъдат и добре организирани. Да, организират се нещата. Да, той съпруга ми постоянно се майтапи с мен, че нямам никакъв бизнес нюх, че не съм добър менеджер. Обаче всъщност аз мисля, че много добре се справям, защото цялата тази менеджерия вкъщи някак трябва да се администрира. Аз това щях да кажа, че освен всичко, което Стефан избори, ти си добър менеджер, според мен. Има ли обаче нещо, което не би споделила нито в блога си, нито... Аз поделям неща. Слава Богу, да. Първо, да, които няма да наранят никой от близките ми, защото има истории, които те не си ги харесват. Макар че между нас си ги повтаряме отново и отново им се смеем, те не биха искали да излязат пред всички. Така че винаги се съобразявам. Има и мои си истории, които не бих споделила, защото по някакъв начин са ме наранили и не искам. Да, човек като пише, избира какво да каже. Как празнува мама Нинджа с цялото си голямо семейство, Коледа, въобще празниците, как минават при вас? Ние се събираме с семейството на снаха ми, т.е. с патовете. Всяка година се събираме с тях и е страхотно. Просто е страхотно, защото, да речем, брата на снаха ми учи в Щатите и си идва веднъж годишно. Сега за тази година ще видим как ще е. Надявам се отново да сме заедно, всички да сме здрави и да можем да се съберем. Ако не стане, ще си сложим на масата лаптопите и ще се гледаме. Дано да е така. А колко човека се събирате общо, след като празнувате с още едно семейство? 12 и 14 се събираме и става просто много тясно и много весело също така. Какви трябва да се броите на маста? Този тук ли, този тук ли? Може би през място, а на празните места да сложите плюшени мечета. По някой път помага. Аз искам да те върна малко към влогърството, защото влогърството всъщност не е като инстаграмърството. Там ранжираш снимка, пускаш и чакаш. Докато влогърството трябва да седнеш, да го помислиш, да го напишеш, да го изредактираш, да го прочетеш, да вземеш решение кога и да го публикуваш. Каква е твоята суперсила в това занимание? Мисля, че това, че съм искрена и естествена и не се правя на по-добра, отколкото съм, или на по-готина, отколкото съм, това, че си признавам недостатъци,
че това ми е силата, да съм естествена и да казвам проблемите, с които се сблъсквам, точно както са. Може би затова така върви блога добре. Освен това, обичам да давам на хората място за изява. И всякакви мнения да споделям и на други хора, не ги нападам. Мисля, че това ми е суперсилата, че не се слагам на първо място. Но между другото, на това ме научиха децата. Когато бях млада и още нямах семейство, много повече бях егоист. Много деца, които отраснали сами, може би са егоисти, и аз бях така. Винаги всичко беше за мен, последния бомбон за мен и така нататък. И децата ме научиха да не съм егоист, да отстъпвам и да давам преднина и на други хора, нали, първо на тях. И така е всъщност... По един или друг начин си научаваме уроците в този живот. Mm-hmm. Да. Моите учители са четирима и са много добри. Аз не знам защо така. Леко ще се заям с теб, защото нинджа всъщност означава нещо съвсем друго. Та мама нинджа, нали, нинджата е черен тъмен убиец, който се скрива в тъмнината и се появява. Може би е хубав момент да помислиш за свое прераждане и да намериш ново име, за да бъде все пак позитивно с образа, който виждам в момента. Аз не те познавах до този момент и искам ти кажа, че нинджа е последното, за което ще кажа за теб. Има причина да се казва така блога. Точно този син мой, който днес има рожден ден, той много хубаво рисува. И като беше малък, ми рисуваше цялото семейство в комикси. И мен ме рисуваше като нинджа. И аз това му казах: Коко, аз съм толкова усмихнат човек, нали, изобщо защо такъв образ? И той каза: мамо, ти си много тиха и винаги успяваш да ме издебнеш като нещо прави. Ето къде е била цялата история. Да е жив и здрав си. Да ти... Много ти благодарим. Зодия Стрелец, очевидно. Да е жив и здрав. Благодарим ти за това, че си поговорихме и разбрахме Мария каква Пева е твоята беше супер при нас сила. Или мама нинджа. Разбрахме и откъде идва това име. Е така, като развъртам меча с тези нинджи, и още едно дете само ще си направя. Само гледа да отсечеш главата на нашия гост, който не, е срещу нас. Смеем да кажем, че той притежава английско чувство за хумор. Въпреки че учил в немската гимназия. Точно така, но също така мрази дигиталните технологии, изпитахме го на гърба си и мрази да става рано. Той ни диша във врата всеки ден и приземява се с здравословния си скептицизъм. И най-вече тънкото суицидно чувство за хумор, което наистина строи от него, казвам го наистина с добро чувство, не разбира от коли от жени. Така се твърди, но пък компенсира с страшно много начетеност. Представяме ви Дими Стоянович в седмицата на водещите на БНТ. Здравей, Дими. Най-накрая те видим извън плазмата, както се казва. Що да не разбирам от жени, бе? Вие луди ли сте? Как така? Ще ми излезе име. Така сме си го намислили, да те провокираме в началото. Ами добре, ще ви прати после жена ми. Много тежки дни ви чакат от тук нататък. Тежки и дълги, нали? Много дълги и мъчителни. Не, то, виж какво, тя ще ни гледа на запис после, така че каквото и да каже Дими, се ще е на лента запазено и казано. Сега, ние сме си приготвили един дълъг списък, който искаме до някъде да следваме, въпреки че не е препоръчително. Първо списък. Искаме да се представиш с три думи. Аз да се представя с три думи. Ви сте ще ни провали всичко. Саш ми каже, Димитър, еди, кой си стоян? Това е някакъв квиз, който трябва да проведем. Да, тривия. Ми де да знам какъв съм. Вие не ме представите, аз да съм. Е, ние като те представихме, не беше съгласен, че не разбираш от коли и от жени. Аз го казах. Категорично не съм съгласен. Ти просто ще не се съгласи с това. Ужасно твърдение. Няма да се представим с три думи. Откъде да знам какъв съм? Това е ужасно. Аз ти знам зодията, часа на раждане. Няма да говоря повече. Ето, знаеш всичко за мен. Това беше една от хубавите неща. Дими и той като мен не се доверява на астрологията, защото двамата твърдим, че това не е наука. Твърдим, не е наука, разбира се. Но къде да знам? Може пък и де. Но нумерологията със сигурност не е наука. Добре, можеш ли да кажеш нещо изненадващо тогава за себе си, което и ние не знаем? Ами не, аз съм доста открит човек и няма някакви неща, които да къткам под възглавницата. И нито пък имам ужасни тайни, надявам се, поне незаконни деца и паралелни бракове. Така че, общо взето съм напълно открит. Пък и като имам нещо, аз си го казвам. Аз съм един джелсумино. Да, джелсумино. Да, то беше в страната на лъжците, нали да, така беше? Да, да. Това е хубаво. Всичко ми личи и като лъжа, не мога да фана, много съм зле. Трябва съм задръстен. Еми да, в това отношение, това хората какви неща правят, па се прокрадват нощно време, хотел Елсинор, не знам какво си, аз съм много зле. Немската гимназия, после византология и сега история, да. Култура БГ.
И сега култура БГ, еми да, то трябва да деградира в един момент човек. То не може само напред да върви. Сега, от немската история, и от немската история, така да го кажем. От немската история има много полуки. Прелюбопитни, така, прелюбопитни моменти от твоето школуване, коване на характер в тази прословута немска гимназия. Аз само успях така от къслични думи да разменя с един твой съученик, няма му кам името. Та той се, така опитах се имам да измъкна живи съученици някакво... още, много още имаш. Да. Опитах се да измъкна някакво инфо така за тебе, но той не беше много словоохотлив, така че въобще не ми помогна. Браво. След това опитах да продължа напред малко да видя с византологията. Единственото, за което ти си ми споделял, защото съм те питал дори, каква ти беше дипломната тема. Реинтерпретация на езическата символика в ранната християнска иконография, това ще рече до иконоборческата епоха. Това исках да разкрием най-накрая. Чудесен, популярен труд. 300 страници, за най-малките, да, много е подходящо. За приспиване на предишната ви гостенка. Никакви 5 лева няма да дава деца, само им показва този труд. Труда мами е до там. И то си ляга само. Няма. Дими, въпрос от мен. Родът ти не е случайен, така, потомък си така на джелето, да. Хич не е малко. Сега глупавият въпрос ще бъде тежи ли това, а умният въпрос ще бъде ти наистина ли смяташ, че това тежи? Не. Въобще не смятам, че това тежи. Тежи на някакъв, който има комплекси от независимо къде е роден. Може си роден в двореца Шунбрун, може си роден и в Петричко. Нали? Няма никакво значение според мене. Както знаем, има ужасно недъгави наследници умствено на славни родове и обратното, ужасно талантливи на крайно безславни. Мисля, че държат златната среда. Надо да не излагам или поне да успешно да залъжа. Знаеш, какво много ми се иска, не знам дали съм ти го споделяла. Много ми се иска, ето този хибрид, който стои пред нас, да интервюира или фолк-звезда, или плеймейтка. Просто искам да ти те представя. Чуваш ли? Що не? Какво? Отзад какво се случва? Ми за мен ще е много приятно и интересно. И аз така мисля. Да, ще разкрия нови, както се казва, заливи на душевността и така. Ще бъде наистина приятно. Аз, между другото, специалния Макс съм интервюирал, кого си бях интервюирал? Николета Лозанова. Ма тогава, това е било доста отдавна. Ими отдавна. Тогава тя не беше продукта, който е днес. Абе, как па ще не беше продукт? Беше ли беше? Изгряващия продукт. Тя малко ми се обиди, защото не разбра някой въпрос. Какво е попита? Еми не помня, обаче тя се обиди, казва, вие сега какво искате да ми скарате глупава. Аз много добронамерено. Какво искате? Някакъв доста банален въпрос. Какво знаем за вас, но всъщност не знам, някакво нещо го бяха слухал. Ти си повъртял пак по някакъв начин. И тя много ми се обиди, 2-3 пъти и накрая вече страшно се разсърди. Аз опитвах да кажа, че нищо нямам лошо предвид. Но, Дими, ти става тънко усмивка, просто както си я питал така. Не можем да ти повярваме. Любопитният ви брат, господин професорът Стоянович, така често гостува и в Българска национална телевизия. Тезите му за Македония ги чухме. Еми то вече не се подбират добре гостите в БНТ. И за това може би, да. Тази историческа нишка и в твоите търсения академични, и в неговите, така някак си ми се струва, тя е видима направо. Ма от тук на къде? Ти специално с историята, защото това почнал си нещо... Труд голям, 300 страници, не е шега работа. Не, аз и много повече съм писал, аз никога не съм тръгвал в академично поприще. Аз още от студент започнах да пиша сценарии. И още от студент имах предаването Пътводител на историческия стопаджи, което беше свързано. Той е пълна идиотщина беше, разбира се, което беше свалено с страшни скандали от ефира на БНТ. Да, имаше съюз на антифашистите, викаха ни от етична комисия да говорим защо, да разпитваха ни... Да, за как... Ама той, Георги Димитров, не бил с Дамаджана на Лайпцигския процес. Ми викам, да бе, естествено, че не е Дамаджана, това е пародия. В крайна сметка, нито е пел Я съм не е Деруйно вино, обясних пил. Това беше неговата защитна пледуария. Да, нямаше голяма логика, но бяха много обидени всички, в крайна сметка, от това предаване. Ама дойди. И затова го спряха много категорично. Ама ти обиждаш хората. Значи не само Николета Лозанова и за нещо, което не, аз обичам чувство за хумор и вече като така, наистина аз винаги в защита и в твой, в всеки на твоята позиция казвам, виновен си само до думите, които изговаряш. Кой какво е разбрал, не носиш никаква отговорност. Точно така, разбира се. И всеки си намира това, което си иска, така че няма управия с тази работа. Аз знаеш ли, че съм си приготвил един въпрос към теб? Няма как да го забравя. Видях го този въпрос, дори не знаех за какво е. Аз ще ти Мария... го дам, за да можеш да го прочетеш ти на глас. Дано да помниш. Какво значи дано да помниш? Ами не знам. По време на пости...
Аха! Почти, защото не го знаят. По време на пости, кой изяде бяла риба без кост? Това е много известна мръсна песен народна, от народното творчество. Още от Флорентина Бадаланова може да се прочете в фолклора. И как получих аз този въпрос? Но това е въпрос, който ти си задал на, си дал на Мария да зададе, но аз не съм присъствал, така че дори аз не знам историята. Тъй като ние имахме, колко водещи бяхме? 5-6? Ами много. Да, имахме един летен флирт, всички тези водещи в лято с БНТ. И предстоеше едно интервю за ЕС3, той же. Тъй важен въпрос. И Дими Стоянов ще дойде при мен, даде ми точно такова лище. Каза, може ли да зададеш на гостите този въпрос? По време на пости, кой изяде бялата риба без кости? Бяла риба без кости, кой изяде през пости? Това е точният куплет от песента. Ма вие така сте добре. Къде съм бил точно в този момент? Еми сега за материал за есетри, човек не може да се въздържи. Фетиша към есетри, както си говорихме, много рядко срещан. Фетиш, добре. А фобия ти имаш ли си? Фобия? Фобия. Ами, малко съм клаустрофобик, примерно, като си влеза в дрешника и ме фащат такива тикове, ме получавам. Какво правиш в дрешника? А? Какво правиш в дрешника? Ами, избирам си дреха, например, която да облика. Аз не мога всеки път гол да ходя по улицата. Аз гардероба такъв се крие. Да. От кой? От жена си. И от жена както си, да. Очевидно там са страховити някакви очаквания. Да. Може това, което ни попитаха, между другото, в нашата страница във Фейсбук е как минава един твой ден. Ау! Ние решихме да предадем въпроса. Доколкото се си риткаш под юрганчето, после какво се случва? Аз доста простичко ми минава деня, зависи естествено кой сезон е, но аз съм тежък работохолик. И в момента правя няколко неща едновременно. Подготвям, завършвам един филм игрален с Лъчо Аврамов, който сега заснехме с Китодар. Как се казва филма? Жълтолеандър. Черна комедия. Духа на така. Подготвяме нов, който предстои до година, един документален, един игрален и като луд пиша и преправям някакви неща. Освен това и много други неща пиша паралелно. Не, въобще не си конкретен, аз не съм доволна от този разговор. Какво часа значи? Пишеш, каза, ясно, колко часа ставаш, какво се случва, с кой зависи. Се виждаш, кога се виждаш? Ами, като цяло първо отивам на екран да си говоря, след това си някакви ти, неща. Ти що ми обясняваш ти за неговия ден? Щото е очевиден! Да, ето. Мисля, ми е ясно какво правиш. Сега кога си изпил кафето? Той кафе пие. Абе, ние жените се интересуваме от тези неща. Престани. Чули ли какво казвам? Не, те въобще не се интересува първо на първо това, което и разказвам. Това е най-тъжното. Но така е, пия кафе, изкъпвам се, поддържам много добра лична хигиена, тръгвам към телевизията, аз живея тук наблизо, идвам в телевизията, водя предаване, след това се качвам в редакцията, обсъждаме предаването за утре, след това си тръгвам от телевизията, прибирам се, пиша и по едно време си лягам. До колко часа пишеш? Зависи. От крайния срок. Ти си нощна птица всъщност? Не, не съм. Как не си нощна птица? Ами не съм, ако е за купони, да, не, ама не за работа купонят. Не обичам, не. Предпочитам стана много рано сутрин, за да се измъчвам, но да преспа и тогава да започна да пиша. Вечерно време не го свързвам аз с работен процес, много, с други веселби, така да го нарека. Той сега и да искаш, не може, не стават много. Просто фантазия. Колко сценария стоят в чекмеджето ти, не започнати, не реализирани, искам да кажа? Ами има 5-6. Има 5-6, не реализирани. Може и повече да са, ще те излъжа. Но стари ли са? Смисъл, много ли са стари? Не. Съвсем тия много деца стари. Много старите, директно ги отхвърляме, защото те са и в други етапи. Тогава съм бил невръстен, прохождал съм. Чат пат намирам някакви, ама аз си много не паза. Да. Небрежен ли си към личния си архив? Ужасно небрежен. Трагично небрежен. За бой съм, не си паза нито един филм, нито едно предаване. Кой върши нищо. Тази работа? Никой тогава? Не я върши. Никой? Да. Зарязан си така в пространството. Ами да, мен ми е по-интересно това, което предстои. Някак си не се връщам към това и не съм от тия, дето, нали, гледаш си собствения филм и ревеш и кажеш, гледай. Ръчкаш някой, който страшно досаден. Каза, да, много е любопитно. Да, благодаря ти. Много е, това е ужасна черта на характер. А какво дете си бил? Чудесно. Наистина, много добро дете. Хубаво, то е ясно. Я дайте снимките да видим. Бях. Това не е той. Това не си ти. Е, как ще не от всички отправени в бъдещето. И как така? Това е в дома на киното. Раздаваха такива винаги предновогодишни награди на деца на артисти. И тук съм получил пожарна команда. Ето това е с моя еднакво татко. Еднакво облечени. Да. На нашата селска къща. Това е много смешно едно. Бях си написал паспорт, исках да имам паспорт. И по професия съм юноша и професия шофьор.
Това съм още преди училище. На 5 години съм. Но си си слагал и снимка, гледам. Е, тук майка ми, леля ми, брат ми, братовчет ми. Ти ли си в ръцете на майка си? Да, манечкото. Ето, тук съм 6 училище. Ето, не, тук съм дядо Мраз, аз съм манещо, брадата ми, гаделичка. А, това си ти с брадата, главна ли си имал? Да. Тук разбира се, чавдарче, няма как. Чавдарче, с догарката Узунова. Така наречената братска могила в буйствата градина. Аз не разбрах къде си ти, чавдарче. Ето и виж, героя на твоето предаване, който е затворил. Аз съм с падналата брада. Да, и героя на твоето предаване над главата ти виси. Естествено, вожда учителя. Първо знаме, ние Ботев, пръв учител Димитров. Е, тук е на моето кръщене. Това намерих в кръщене. Кръщене, виж това е любопито, как си успял. Аз съм кръстен най-малкото, да. Най-малкото. А това как се успели да те кръстят в това време? У нас това е вкъщи. А, вкъщи, домашен ритуал. Тук съм на работа в ТКЗС село Костенец, тъй като ние още от много малки. Татко ни казваше, не може да седите лентяйствите на селската ни къща. Колко годичен си? 13. И работихме по 3 месеца в ТКЗС-то, с това е братовчет ми Иван. А какво правихте там? Сенопластене. Сенопластене? Да. Това, ето това е абсолютно гениално разкритие, никога не съм знаел, че си сенопластил. И то съм много добър. Аз бях редач на отгоре, дето като метнат с вилите, трябва колкото се може по-висока кула да направиш без да падне, защото колкото повече тежи, толкова повече средства получаваш в края на седмицата. Господин Стоянов, също ще те изненадам, защото аз съм вършил също нещо, но не в ТКЗС, а в Западен парк София. Сенопластил съм и бях учен как да правя... Те как ме гледа тази асеновградска жена? Строил съм с вила да направиш висока купа, защото като падне, не могат да я съберат и на края на седмицата, като дойде надника, да. Минус 5 лева, което не е хубаво. Аз пък нищо не съм правила. Гледах си кефа в Асеновград. Даже и тютюн не съм низала. И може до Бачково нещо да си скочила до манастира само. Да. Там си прекарвах аз летата. Да, аз там също много. Свещоливница си имала най-вероятно лична. Да. Мария е приготвила едно така елегантно предизвикателство за теб. Свързано е тотално с природата ти, а и с това, което научихме от теб, докато бяхме заедно колеги в лято с БНТ. Неведнъж се опитвах аз така външничко да попрочета нещо, но разбира се, господин Стоянович е човекът, който тези неща не ги четеше, а ги казваше на изуст. Разбира се, говорим за стихове, разбира Силно се, говорим за поезия. Силно впечатление бяхме от това. Еми да, аз съм много четящ. Може ли просто един куплет от любимото ти стихотворение? Любовно стихотворение. Любовно ли? Любовно. Добре. Да, имаш секунди. Кажи любовно, защото нали казахме, че нямаш вкус към жените, поне да го опровергаеш. Как така ви? Как така го заявихме безотговорно в началото. Това е... Добре, няма да... Добре. Любовно. Айде, да не е от Башева пак, че аз постоянно ви цитирам. Може и от Башева, а може и на немски. Може и на немски, може и на руски, ако искате. С най-голямо. Може и на Борис Христов едно стихотворение. Не, може и на Борис Христов. Не знаете какво, на къде. Може и на Костин Павлов, но той не е много по любовните стихотворения. Друг любим поет. Ами, айде нещо класическо. Пушкин, примерно. Кво ще кажете? Да. Обичах ви и сам не зная. Може да тлее в мен все още любовта, но нека вече тя не ви тревожи, да ви печаля с нищо аз неща. Обичах ви безмълвно, безнадежно, от ревност мъчен, мъчен от тъга. Обичах ви тъй искрено, тъй нежно. Дано да ви обича друг така. Виж как хубаво го представихме. Помни човека. Според мен е наш колко сега ще има покани. Пляска не се чуваш. Да. Чувате, драги зрители, ама се чува. Не виждам, трима даже плачат, ама не се чува, може би. Не се вижда, няма как. Да. А на руски това, дали го владееш? Да, разбира се. Я вас любил, любов и шобайт может. Сърце мое угасла не съвсем. Но пуста на вас больше не тревожи. Тя ни хачу печалит вас ничем. Я вас любил безмолвна, безнадежна. Та робостю, та ревностю тамим. Я вас любил так искрена, так нежна. Как дай вам Бог, любимый быть другим. На руски още по-затрогваш тук. Вундершен. И сега на немски. Е, запрезвай, той вече. Да, вече му дай на немски. Това, ако беше в теория на големия взрив, той трябваше да завърши с а сега на Навахо, да го кажа. Всичко е супер. Диви, искаме сега на финала от теб да ни кажеш какво е за теб да бъдеш 100% буден? Ами 100% буден е, както се казва, сравнително да съм жив, защото в тези времена това е много важно условие да запазваш някаква будност. За мен най-важното в будността, нали, изхождайки от вашето заглавие на предаването, е да ти е любопитно. И тъй като аз съм ужасно любопитен и всеки път откривам нови неща за себе си, за близките си, за приятелите си, за семейството си, смятам будността
да се разкрива през любопитството. Любопитството е според много важна черта на човешкия характер. Любопитство убива котката, но ами развива да човека. Но развива човека. Да. Виж, това е любопитно. И сега, понеже това, което правим в момента, ще го изучим и към нова година, искаме да се обърнеш към която и да е камера и да направиш едно послание към зрителите на Българска национална телевизия. Посланието към всеки зрител на Българската национална телевизия е да бъде спокоен, да бъде уверен, че лошото рано или късно ще свърши и наистина да запазва будността в очите си, така че да гледа с малко повече радост към бъдещето, което не ни е гарантирано, но пък зависи от нас как ще си го представим. Геми, много ти благодарим. Време е да си тръгваш. Време си тръгвам, че имам предаване. Предстои твоето предаване. Чакай малко, кажи, да, днес какво ще има в Култура БГ? Много интересни културни неща ще има. Райна Кабаеванска, 20 години от майсторския клас, дигитализацията на филмовия архив, на филмотеката, ще представим живия дигитален неща. Архив ще бъде тук. Да, изключително интересни теми си имаме по традиция, но сега да не подказваме пък всичко. Да, веднага след края на нашето предаване, което е след малко, оставяме Дими да отиде в съседното студио. Благодарим му, че беше наш гост. Това беше Дими Стоянович. От плът и кръв и култура. Да, най-вече плът, аз от добре съм се уплътнил. Тук сега ние неведнъж сме ви изненадвали с изобретения на български гении, въвели в света на техниката на уникални иновации. Вижте сега едно видео за създателя на първия дигитален ръчен часовник, инженер Петър Петров. Село Брестовица, близо до Пловдив, е популярно с виното си и с това, че точно тук се е родил изобретателя Петър Петров. Навярно сте чували за него, но по-вероятно е да не знаете кой е той. Замисляли ли сте се, кой е изобретил първия в света електронен часовник? В действителност е този брестовчанин. Петър Петров е изобретател, признат и награждаван хиляди пъти в САЩ, но в България е обявен за народен враг от тоталитарния режим. Как да сме го чували тогава у нас? Роден на 21 октомври 1919 година в село Брестовица, в силно религиозно семейство, баща му бил местният свещеник Димитър Петров. Петър, следвайки стъпките на баща си, започва да учи в духовната академия. Но не след дълго, в София една вестникарска обява променя живота му. От нея разбира, че френският чуждестранен легион набира доброволци. Примамен от обещанията за приключения, се записва и отива в него през 1939 година. Докато се обучава, съдбата си играе с него. Хитлер напада Франция и българинът в състава на легиона е изпратен да защитава линията Мажино. Скоро французите капитулират, а Петър е изпратен в концлагер за военнопленници в Полша. След близо две години, на 1 март 1941 година, Богдан Филов подписва във Виена договора за присъединяване на България към Тристранния пакт във Втората световна война. Петър е пуснат от концлагера и се връща в София, където става царски офицер. В следвоенна Германия Петров се записва студент в Мюнхенския университет, но се дипломира в Дармщат. По това време, в окупирана Германия на емигрантите от комунистическия изток не се гледа с добро око. И младият инженер прави няколко опита да напусне страната. При поредния неуспешен опит, качвайки се на кораб за Канада, се запознава със своята бъдеща съпруга. През 1950-та вече официално двамата емигрират в Торонто. Синът му Ралф Петров казва, че може би все още щяха да живеят в Канада, ако не беше първият изкуствен спътник на Земята, руският спутник. Вече през 1963 година, в разгара на космическата надпревара между двете свръхсили, когато програмата на САЩ е стигнала в задънена улица, той получава кратка бележка от Вернер фон Браун, Wanna hang, къде бъркам, и по покана на фон Браун, заедно с семейството си се премества в градчето Хънтсвил, щата Алабама. Петров създава собствено звено към НАСА за работа с полупроводници и компютъризация. През 1966 година, Сатурн 1 е изстрелян експериментално, а през ноември следващата година наследникът му Сатурн 5 обикаля Луната и се връща на Земята. Сред наградените от правителството на САЩ за този подвиг е и Петър Петров. На следващата година Петър започва разработката на електронен цифров часовник. Нарича го пулсар. Часовникът е революция за годините си. Първите часовници се продават за $2100, а през 1971 година вече заливат американския пазар. Любопитна подробност е, че актьорът Роджер Мур в ролята на Джеймс Бонд гледа точно на пулсар, кога ще избухнат неговите бомби във филма «Живей, а другите да умрат» от 1973 година. Един от първите пулсари днес е музеен експонат в института Смитсониан.
Инженерът-пътешественик Петър Петров умира на 27 февруари 2003 година в дома си в градчето Хънтсвил в щата Алабама. В некролога по повод неговата смърт Нью Йорк Таймс цитира сина му Ралф, който заявява, че е ирония на съдбата баща му да почине от естествена смърт. Той винаги се надсмиваше над опасностите и дори с усмивка посрещна смъртта. Беше на 83, но имаше духа на 20 годишен. Убеден съм, че ако природата можеше да съчетае Индиана Джонс с Томас Едисън, резултатът щеше да бъде Петър Петров. На един от най-плодовитите изобретатели през втората половина на 20 век и носител на множество награди е наречена географска точка на брега на остров Брабант в архипелага Палмър в Антарктида. Ние сега от личността на инженер Петров прехвърляме вниманието ви към една личност на една млада жена с кауза. Сега ще видим един кратък материал, след което ще разберете какво точно се случва във видеото. Чуваме ли се? Това е момичето от видеото, Сандра Петрова, млада, ентусиазирана, талантлива певица и актриса и човек с голямо сърце. Сега ще ни кажеш ли какво всъщност видяхме и какво правеше в това видео? Вие видяхте едната половина от това, което се случва всъщност. А цялото нещо е един видеоразговор между мен и възрастни хора от домове в цяла България. Аз им се обаждам за рождените дни и им правя поздрави. Колко хубаво! Да, нашите организаторки Ирина и Ваня се свързват с социалните работници и те проучват коя е любимата песен на определения човек и аз изпявам любимата му песен. А това нещо се случва в къщи, в твоя дом? Ами за жалост, покрай COVID аз съм си у дома, а те са в домовете. И къде пускаш тези неща след това? Никъде. Или всъщност организатор. Те си само за тях. Персонални поздрави. Да, той няма, не го правя за популяризиране. Така или иначе, старала съм се вече 30 години. Как стигат тези неща до тях? Те имат ли такива мобилни телефони? Имаме си видеовръзка. Самите социални работници понякога през техните телефони. Да, понякога през Фейсбук сме се свързвали, както е удобно за тях. Как ти се роди тази идея да ги поздравяваш възрастните хора? Не е моя идеята. Тук няма как да взема кредита. Георги Малчев ми се обади и цялата организация Предай нататък всъщност се свързаха с мен и то беше много бързо. Сандра, искаш ли? Да. А ти дори не чу за какво. Да, искам. Ами да то от неговата глава, каквото и да излезе, аз би го подкрепила, така че... Добре, в колко дома такива вече си в кавички гостувала? Ами, тези, които цялата организация се грижат, за тях са 13, но аз успях да се свържа само с 4-5. Като в дома, в Добрич, няколко пъти вече сме се чували, ние сме си приятели, те ме чакат, всичките събрани. Да. Няма значение дали си рожденик или не, важното е да има музика и да се забавляват. И е много интересно, че в тяхното ежедневие сега покрай цялата пандемия, изведнъж превключват и стават щастливи и айде, ще се забавляваме. Имат си енергия, да, хъс. Да, да. Някои песни много ги натъжават, защото като че ли се сещат за младостта и имат леко
как да кажа, може би лека липса на вземане на решения. И поне като съм си говорила с тях, най-често това е нещо, за което съжаляват. Дали всъщност не можеше да направят повече в живота си. Ага, връщате назад. Какви песни обичат да слушат всъщност? Народни ли са винаги? Лили Иванова. Лили Иванова? Да. И ти как се справяш с Лили Иванова? Това е много трудно. Много е трудно. А избират ли си коя песен или просто ти казват Лили Иванова? Ами, някои си избират. За някои специално подбираме любимите им песни. Някои казват, искам просто нещо на Лили Иванова. Да. И аз тогава си подбирам, но те всичките нейни не са лесни. Така че няма как да мина случай, покликат. Не си, така... А ти самата от тях какво научи? Защото това учи. Научих, че сега е времето да действаме. И в един момент, когато нали, сме преживяли всичко, нали, сега си мислим, че да кажем, гадже ни е оставило и край. Всъщност, от тук трябва да продължим и да бъдем 100% будни. Защото реално в един момент тялото започва да не ни помага. И тогава и да искаме, и мозъка ни да работи. Примерно моята баба е така, на нея мозъка и работи на 150, но тялото вече почва да дърпа назад. И тя се ядосва за това, че не е правила някои неща преди, които сега тялото не й позволява да ги направи. Коя е най-странната песен, която си пяла за тези поздрави? Соколе, мили Соколе. Дори не мога и да ти я запея. Извинявам се, че минах така на ти. Аз ги разучавам. И тя е безмензурна родопска песен. Запомних я, изпях я и я забравих. Ау, родопска песен, това също е много сложно. Просто беше много, много трудно. Имах не знам откъде насъбрах, може би като часовниците, които показахте преди малко, като самия механизъм. Така насъбрах, направих го, изпях го, човекът беше много доволен и край се изтри. А как ще ги изненадаш за коледните празници? Имаш ли някаква идея? Е, сега, ако го кажа, изненада ли ще бъде? Ами то, ние вече го споделяме. Казвате ли? Добре, значи казвай. Само да се събера, че аз като се превъзбудя и започвам да говоря много и става излишно. Направили сме един коледен концерт. Всъщност организирах трима музиканти, Марти Хафизи, Тони Пиперов и Мишо Дончев, с които ще направим коледен концерт. И този коледен концерт ще го излъчим за тях. Аз исках много да е лайвстрим видеовръзка, за да мога да ги виждам. Но не е сигурно дали ще успеем да го направим точно така, защото понякога те няма да има така, удобно в определен час. Ще го имаме и запис, и лайвстрим. И въобще ще бъде много хубаво. Ами трябва да приключим така, че ни подари тези неща. Ах, каква си ти, хитруша. Понеже животът според мен е много дволичен. И какво трябва да приключим ли вече? Добре. Ами ти си говори, пък те ще минат финални надписи. Няма да мъдря тогава. Това се разделим, отиваме си вземем подаръците. Благодаря. Чао. Люто е, люто е да знаеш. Това са значи, това е круши с джингифил, а това е...